Ние сме в West Gym, в Пловдив. Благодарим на спонсорите, благодаря на които нещата с нашето пътуване се случват. Естествено, Техномикс, които са неотлучно от нас, близо две години вече ще станат. Естествено, Фитнес 1, така като гледам, се очертава да станат лидери в Източна Европа и Балканите. Приготвили сме доста интересни изненади с тях. И лепенки за болка. Един много известен лекар-педиатър в София ги предлага и се опитва да ги наложи на пазара, така че нека да поръчаме от сайта лепенки за болка. И благодарим на Боян Савчев с неговите продукти Muscle Machine. Благодарение на нашите спонсори предлагаме и някакви малки подаръчета за гостите, които сме поканили. Намираме се в West Gym и ще направим една тренировка за крака с Атанас Топузов. Много ми е драго да те видя. Насе, ти състезаваше май първо на мен физик. Да, преминах всичките категории. Започнах първо с мен физик. По-точно тогава въведаха новата категория мускулист физика, защото бях малко по-голям на мен физик. А тук винаги имаше някакви спорове. Да. Ама те не са мускулист физика, те са за класик физик. Имаше, не класик, ми тогава беше класически културизъм. Да. Имаше един момент, в който трудно се ориентираше. Започнах с мускулиста физика. Тогава първото ми състезание, дори излезнах срещу Валентин Петков, където беше три пъти световен, три пъти европейски. Тук не знам колко пъти е републикански, нямаше загуба. И тогава се класирах. Много фин релеф така и винаги печелеше, което ми напомня, че трябва да направим едно видео с него. Валио, стягай се. Тогава станах втори след него и се мотивирах повече. Викам, до година ще го смачкам. Аз въобще не го познавах. Въобще не знаех да... Той спря състезава и ти се смени категорията. Да, станах се републикански на мускулиста физика и след това постепенно виждах, че бягам от критериите и щяха да ме класират по-назад. Отидах да се пробвам на класик физик, само че в тази старата федерация IFBB-то... Е, стара тя пак си има. Да, смисъл не е като MPC-то, защото в MPC-то и сега дават малко повече килограми, според височината, а там беше 80 килограма трябваше да съм, което опитах се, но... Трудно. Смачках се, мускулната маса избяга. И постепенно вече от 2020 година с културизъм. Коя категория ти излезе? 90? 90 кг излезнах, макар че бях 85-86 кг. Тогава излезнах срещу Мариан Френгиев, Керака, все топ състезатели. Станах четвърти, де. Много значение. Ма ние бяхме 7 човека в категория. А днеска ще ми покажеш какво правиш с тренировката за крака. Да, значи от скоро време започнах с чуждестранен треньор. Джоао Диас, който е португалец, но живее в Испания. Сега го засегна малко Валенсия там наводненията, но е от типа Испина на Радо треньора, защото аз съм голям фен на Испина, но просто финансово няма как да си го позволя. Говорих с него, но доста пара е. А пък той е... Знам, 5-6 хиляди долара ли иска или евро там за... Еми сега той даже го обяви 4 хиляди долара. За 3 месеца, за 6 месеца, което излиза много. Този е малко по-малко, но има и друго нещо. Тръгна да работя с Босов. Този, който е сега на Кларида, на другите. Чакай, той на Кларида не беше ли Мат? Мат се махна в момента, сега Босов го взе. Босов е на Уесли, на Урск, на този негър, където беше... Той от старата генерация, як е този? Той е до 212 или който беше? Не, фопан категория. Като цяло тази година... Бонък, да. Цяло Босов има най-много състезатели на Олимпия. 19 състезатели имаше тази година на Олимпия от различни категории. И видях, че примерно за аматьорите има нещо, което не ми харесва, но малко по-водни ги остава на задните части. Даже исках да изчакам, имаше едно момче на NPC в момента, което играеше. Да го видя от миналата година до сега как е се подобрил, защото той една година с него. Еми честно казано, растече са на сцената, не е както трябва. Даже се оплака, че последната седмица, защото спали с Олимпия тук NPC-то, не му обръщал внимание. И просто известните треньори, както Николай Пенчев каза, всеки иска известни треньори, но те си гледат топ състезателите, след това, като имат голям набор от аматьори, виждат кой е надарен, обръщат се на него внимание, а другите просто ги взимат за пари. И затова малко по-ниско ниво, макар че и то моят треньор Диас също има състезатели на Олимпия,
Сега в Румъния спечели овертайма на бодибилдинг. Как ти промениха тренировките за краката? Ами, честно казано, сега още сме в началото, 6 седмици. Иска да ни тренирам на 100%. Промени ми ги, това е на бутащи, дърпащи, крака, ръце и само хамстринг, готеус. Колко пъти в седмицата тренираш? 5 пъти, 2 пъти почивам. Като за сега няма голяма разлика. Ще ми трябва ли претренировачен бустър? Да. Единственото, което примерно се различава, че аз си го знаех и смисъл от доста време е така. Тук в България тренира с голям обем, с много тежести, с много повторения, а навънка точно обратното. Тренират малко обем, тежко, мускула да седи и да расте. Добре, ми да скачаме и да видим какво ще се случи. Are you talking to me? Bang & Olufsen. Може да намерите в Technomix. Уникален дизайн, самите слушалки са с агнешка кожа. Bang & Olufsen разполагат с много дизайнерски тонклони за домашна употреба и различни високоговорители за телевизори. Но аз се наслаждавам на звука, а вие се насладете на видеото. Ще загряваме. Какво ще загряваме? Е там. Е там на земята. Да. Той е треньора, кара ли нещо специфично в загрявките? Не. В началото даже те ни дават тренировка, казват и методика. И каква е сега играта? Иска да правя 3 серии само на упражнения. А за мен е лесна работа. И като цяло, нали, по-збити тренировки с по-голяма тежест. Какво ще загрявам? Цяло тяло? Цяло тяло. Аз си загрявам по един и същи начин 17 години. От 15 години? От 15 годишен, да. От 15 годишен, а ти тренирал ли си нещо друго? Да. Започнал съм киокушин, после бокс, борба и футбол. Ти само плуване не си тренирал, брат. Цяло фитнес си остана начин на живота. Ще почнем първото упражнение? На машината. А, то е клека... Да. Сумоклек. Сумоклек. А ти, примерно, ако не го правиш на машина, как го правиш? С дъмбел. С дъмбел, да. Тука или горе? Отдолу. Долу. Колко килограма си стигал? 100-150. А, с дъмбел... Тук имаш 60 дъми ли? Не, не, в другата. Има 55 мисъл. Пак е добре, какво? Като го правиш бавно да разтягаш хубаво, ни ти трябва и толкова голяма тежест. А, това е друго вече. Тук съм съгласен с смисъл, бавно имаш казвам... предвид, бавно изпълнение, движението бавно, нагоре, да. Надолу, да, да. В двете фази. Да, в двете фази. Пълен контрол. Да. Значи тази работа не е като най-викаш. Арт Влади, един наш народник в Женева, на Женевското езеро, на френската част. Горкия да го жали човек, се засели там. Между другото той е много добър скулптор, художник. И сега започва да прави дрехи. Така че, Владе, благодарим за тоалетчетата. Ти покажа, аз обаче отдолу съм се взел една друга тениска. Не от твоите, обаче някой се опитва да те копира. Обаче, вижте сега какво става. Тук нещата се случват. Да знаете на къде отивате. Като цяло тоя колан тук, сложиш повече тежест, си дърпа. Ще го пробваме, ще видим. Ако стане тежко, може да сложим ръкохват. Еми, той следващото ще е тежко. За някой тежко, за друг не се, откъде да знам. Въпросът е колко е мек колана или колко е твърд. Да. Изтяга задника. Изтягаш аз задника горе. Супер. По колко 50 повторения правим? 15. 15, обаче, викаш, акцентираме на контракцията. Да. И дълбоко пускаме. Да, и в двете фази. Много е важно тук при самото движение, понеже много от хората като клек, като почнат да се изправят и почват да събират коленете навътре. Да, трябва да стегнат и навън. Трябва да ги въртите навънка, да може да работи задната верига, задното бедро и готеуса. Мисля си да направя един подкаст за тези деца ходили в казарма, ама то вече не останаха такива. Е, аз в казарма не съм ходил, ама съм завършил Симеоново, то е същото. Какво правим сега, насе? Разтваряш хубаво навънка. Дай да сложим това. Ръкохватката, да. След осмото почва да пари. И една десятка слагам. Нещо въздуха избега. Викаш ма етап, ама с този дълбокия клек додолу и горе. Сега колко правим на нас? 12. И следващата серия приключваме, нали? Да. Сияхто. Колко упражнения са в тренировката? 6 или 7. 6 не са малко.
Търси. Виж какво яко сега отдолу като тръгваш, като го оставиш долу. Я бутни. Значи един съвет към производителите, да направят по-дебел колана. По-твърд, да. По-дебел ще свърши работа. Значи какво нас и гониш 110, така ли? Десетатка, защото тази тренировка ни акцентирам въобще върху преднато, но тук малко или много влиза. И затова искам малко повече тежест да вкарам. Аз само жени съм гледал да го правят това нещо. Еми, това е за тук. Аре, Танасе. Давай. 104, 105, 106. Браво, затварай. Без почивка ли? Ай, почиваш малко. Да правим сгъване за задно ведро с един крак. И почивки правиш. Ми около минута, вече зависи на предно бедро. Клековите към 3 минути отиват. Докато възстановиш малко от дишането. Но като цяло не обичам много да почивам. Като влезна в залата, фокусирам се, гледам никой да не ме занимава, правя час и малко тренировка и изчезвам. А ти пак гониш 90 кг категория? Не. Мисля да излезна, то е после ако искате се съблича да видите. В момента сме си казали, сега е такъв точно като възстановителен период. Искам да подобрим, ние ги подобрихме де показателите, защото той... Другата разлика е, че ми даде за 600 лева изследвания да си пусна от до всичко, минерали, витамини, най-различни изследвания, абсолютно цялата картинка. Тук се пускат много малко неща. Искаше да видя абсолютно всичко. Какво ме? И оттам нататък започнахме да регулираме, което нали, е извън норма леко. Да. tribulsbulgarian.com, сайта, където може да откриете Ренч. Нашия приятел Боян Савчев е изготвил 20 авангардни продукта само за специалисти. Ренче формулата, където намирате единствената по реда си комбинация от Bulgarian Tribulus Terrestris и бета-екдистерон. Продукта, който ще оптимизира вашия растеж. Сега обратно към видеото. Тук по същия начин, горе, отгоре до долу. Задържаме, леко пускаш. Задържаш. Над 90 ще играеш, така ли? Еми... Сериозна цел. Да. Тук гоним 12. И гледам, акцентирам да усета вътрешната част. Цяло мисля да излезна октомври до година. Защото тази година имаше много годежи, сватби и нямаше как да стане. Значи сега от януаря влизаш в основен период. Еми, честно казано, днеска ме е 6-та седмица и днеска трябва да ми каже примерно за другия период. Какво прави? А този период викаш те 6 седмици. Еми, така мисля, да. Да. И след това минаваш на следващите 6, примерно. Да. Аз ли съм? Да. Бите, качваме ли? 10, да. Тук ще стане тежко пак. Значи викаш до година, октомври. Живи и здрави, защото сега ми предстои след един месец дете да ми се роди. Ай, браво, честито. Да, благодаря. Супер. Момченце, момиченце. Момче. Момче. Опровергавам мита, че нали, културистите имат само момичета. Освен това, че са импотентни и че са стерилни. Не. Тук пак ли 12 правим? Да, ако можеш 12. Съмнявам. Десятка ще натисна поне. Каква е голямата цел? Има нещо, което примерно мисля, че още мога да дам в този спорт. В смисъл да си видя, примерно, ако взема някаква прокарта, мисля, че там е лимит. След това вече. Просто искам да си начеша егото, защото той това ме е като хоби. Абсолютно е свързано с много лишения. Аз социален ставаш, много приятели се отдалечават от тебе. Снощи, примерно, аз целогодишно съм на диети. Постоянно всяка вечер по един час се готва, разпределям си кутиите, гледам да не изпусна хранени, като изпусна се дразна. Вчера бях на рожден ден, хапнах вечерта преди да излезна. Седях там 3 часа, за да мога да се върна да хапна и да си легна в определения час, който... Нали. И това, защото така се постига нали, максимума и даваш всичко на 100%. Ако не го дадеш на 100%, няма да си конкурентен. Просто това, че нямам про карта, не означава, че цял живот не съм не като про. Да. Аз се храна по същия начин, тренирам по същия начин, възстановявам всяка седмица ходя на масажи, правя всичко под час, тренирам по същия начин като тях. Просто разликата, знаеш къде? Разликата
е, че първо, навън се почнали, аз съм почнал химията на 24. Там много рядко излизат от химия и винаги са в анаболно състояние. А пък аз тук до сега винаги съм го правил здравословно. Правя го 3-4 месеца, 4 месеца почивам. Това те връща много назад. Ти правиш две крачки напред, една назад. Да. И това си говорих и с Босов, защото той вика, ти за 10 години, защото стезателната кариера ми е 10 години, малееш пред хората. И аз му казвам, добре, ама аз не правя тия артите като вас навънка. И съм спирал и съм му казал. Той каза, да, и това е факт. И до някъде просто ме загложди, че по някакъв начин ми каза, че не мога да вземам прокарта. Като вземам прокарта, ще го тагна. Цяло и да вземеш прокарта и да идиш и на Олимпия. Не, че ще иде на Олимпия. Който знае. Знаят нашите среди. Сега ако питаш някой вънка, никой не знае никой. Ех, да. Аз много се очудих даже. Сега подкаста, лето го направихме с Декстър, човек. Аудиторията е много далеч от това нещо. За мен беше страшна емоция, защото да го видя и да мога да говоря с този човек, който е бил толкова години на професионалната сцена с звезди и с атлети, нали, с състезал, които всички сме и гледали с отворена уста. Но аудиторията е много далеч от. Само нашата гилдия смисъл оценява това. Евала на Радо, на Живков, топ форми са. И сега им е момента, нали, пиковат пероца. Но и Декстър ти го каза. Кое му липсва? Времето си семейството. Е, сега Хани Рамбот се отказа с нощ. Да, и аз видях, че той... И той също го каза. Ма това са хора, където сега се развиват бизнеса вече. Бъмстед също. 10 тук. Аз на предното направих 10. Еми, ако искаш свали, защото сега следващата вече ще ме свалиш. Следващата хубава. Разтоварваш ли. След тренировката, каква ти е храната? Крема в райс. Колко грама? С протеин. Еми, 140. Когато правя крака, въглехидрата ми е малко повече от другите. Като цяло, когато бях сам, също си го правих така. Сега няма голяма разлика. Просто искам да видя друга гледна точка, като опит да добия. С другия треньор да видим. А ти тук с Петър Борисов ли работи? С това, с Петър Добрев ли работи, като беше в България? Да, с Петър Добрев доста години работи ми. Наистина голям професионалист. Разбира ги много нещата, но пак си има българското, което е останало от едно време. Кое? Тежкото? Не, просто не може. Както и аз сега, винаги съм тренирал голям обем, с високи повторения, а навънка точно обратното го правят. И сега, примерно, това ми идва, искам 5-6 серии, ама не е правилното. Отделно, трябва да се запомни, че мускул е вода, въглехидрат и сол. Тук ние изключваме дадено и ти си мислиш, че си зареден на сцената, но не си зареден на сцената. Преди време са изключвал солта, а сега ти трябва да вкараш сол. По определен начин. Така е, да. Няма как ти да няма сол и да искаш въглехидрата да се усвои както трябва. Отделно диуретици се взимат 10-15 дена преди това, което, честно казано, сега не знам колко са запознати, за мен спиронолактона блокира солта, хормона на солта и той... В смисъл, блокира да се усвои или да се изхвърли? Да се усвои. И затова навънка повечето взимат, нали, бърз диуретик. То бърз диуретик, ама те го взимат накрая. Аз ти го говоря последните 2 дена. Дни, да. Последните 2 дена. И то ако има нужда. Ако има нужда, да. Пак зависи и колко вода приемаш. Така е, но защото... ти когато изключиш даден компонент, който е съществено значение, няма как да заредиш хубаво. Да бе, човек, ама докарващата форма. Говорим да си в то форма, не да си мазен или такова. Отделно ни вкарват мазнина. Честно казано, говорил съм с много топа треньори на Олимпия. Дори и Хани го бях питал дали вкарва мазнина. И те не са на дучи като нас. А всеки ти отговаря веднага. Защото аз миналата година се готвих сам. И когато се готвиш сам, ти разбираш още повече за своето тяло. Защото едно да ти кажа и треньора, че не го обмисляш въобще. Аз един компонент го обмислях по 10 дена, докато дойде в този момент. И когато показах, нали, обезводняването в България как се прави, и ми казаха, това е very stupid. Вика, правите го абсолютно много сложно. По принцип, да, доста сложно беше, но... Той добре ви го казва, Радо ви го казва, ама никой не вярва, че нито се въртат водите, нито се изключва нещо. Всеки върти от 10 дена нататък едни води, да го изключват Що? Водите, когато Кевин Леврон макчи на сцената за обезводняването. Ти беше ли там? Не. Кога отидах, беше в Пловдив и му зададах въпрос как обезводнява и там макчи на сцената, събляхама и каза нещата. И пак никой не му вярва. Ако искате хранителни добавки, това е мястото. Магазина на Фитнес 1 на улица Гладстон 44 в град Пловдив.
Благодарим на Фитнес 1, нашите партньори, благодарение на които обиколката и тренировките с различни състезатели в градовете по страната е възможна. Може да се насладите и да се възползвате от изобилието от марки, които предлага сайта Фитнес 1. С промокод Abnormal получавате отстъпка, която ще видите каква е след като поръчате. А сега обратно към видеото. Тук какво правим? Разтоварваща 12. Проблема е с тези диуретици, че е много по-трудно после можеш да намериш баланса, че да успееш да заредиш тялото, да му дадеш достатъчно въглехидрат, достатъчно сол, за да не задържиш повече вода. Защото в случая, когато си на диуретик, примерно, можеш да си позволиш да приемаш и повече сол, обаче не е гаранция, че ще станеш по-добре в случая. Защото, особено ли, ако си само на бавния диуретик, ако си на спиронолактона, той щади солта, не изхвърля. И в такъв случай, нали, ако заредиш повече сол, наистина трябва да знаеш какво да правиш и колко бързо да вкараш след това, за да можеш да ги оправиш нещата. И наистина става много по-сложно по този начин с диуретиците. Ама, аз не че говоря, аз пред живота си никога не съм смесвал диуретици. Аз знам за какво е идва реч, защото сме го правили това. И с спиронолактона, и с бързите диуретици. Между другото и Митко Димитров вадеше много добра форма с по-точно тази схема на обезводняване. Сега не знам дали на световно или на европейско излизал така, но повечето състезания, които ги печелише, беше с тази схема на обезводняване. Другия вариант, който правяха пък след това, ще вкарва пък много мазнини. И те почнаха да едва ли не да зареждат с мазнини, с сьомга и с ориз, ама трябва да знаеш какво количество, какво съотношение да, да го вкараш, за да можеш да усвоиш въглехидрата и да напълниш мускула. Направи ли го и с другия? Направи го. Днес сме задно бедро. Да, пак с един крак. Легналата флексия. Да. Аз съм много тежко, бе, брат. Аз моля си помагам с другия. Аз ще намаля, че не знам това как ще ми се отрази. Не взема, стана много як. Що ли говориш на майна? Аз викам, сега ще има майна. Майна? Няма. Не съм се научил. Сега колко правиш? 10. Ма намали тежестта. Да, да. Нали така? Значи викаш прокарт. Защо до 40 имаш 9 години още да натискаш. Така е, но всичко е много скъпо вече. Не искам да лишавам семейството си от някои неща. Те вече ги направиха всичко 350 евро за такса участие. Всичко сам ли поемаш? Да. Честито на печелившите. Никога съм нямал спонсор. Е, само в началото имах един собственик на една дискотека и там ми даваше. Един път ми даде пари и това беше. Отиваме римска. Римска тяга? Да. Направихме белт скота, направихме с един крак. Сега тука. Направихме тука римска тяга. Да. После хип тръс и прасеца. Аз прасец не правя, защото ходя на токчета нощно време. Това па хип тръс никога не съм правил, човек. На свободна тежест ли го правиш или? Не, там на смит на машина. Да. На сто ли почваме, брат? Да. Е, че си заграл вече. Сме отчели. Аз се ти днеска ги оттрепа всички. Не трябва да се тренира с голям обем. Не трябва да се ползват диуретици. Трябва да се едат въглехидрат и сол. Да не се спират водата. Сега остана най-интересна тема. Дозите. Другото, което, примерно колко българи имат прости състезатели, треньори? Е, то има двама прости състезатели. Един е наш, това. Чакай. Един е Радо, другия е това. Ама всички, Живко. Живко, Валю, Гой има, но направи няколко сезона с... Да, и с... Асето. Крис, да. И видя, че може би разликата различна. Просто всичките състезатели, които са прости, са чуждестранни. Освен Живко, но Митко Атанасов и Живко са обикаляли много състезания и са натрупали опит като цяло. Тесен хват, добре. Да, даже по-тясно много. Това ми прави впечатление, че тясно хващаш. Да. А краката широко? Не. Или не много? Да. Значи искам да обърнете много, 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 много важно внимание е така в момента, както е прави. Ей, това задържане една секунда, две долу, което го прави. Наско е нещо, което гърми задното бедро. Но това е само за хора, които имат поглед. Аз специално обръщам внимание за другите, дето разбират. Много бройки, бе, брат. Дайте в тили сега, не си. Да бягаш. Значи това са задържането, е виж пилотаж. Не очаквайте от мен да направя 12 повторения. На по-тежкото няма как. Да. Ще бъда съпричастен с Наско, но... А, те леки, бе. Само така изглеждат.
Има хляб още. Кажи за дозите се. Кажи, не дай да бягаш. Дозите ти преди или сега? По време. То търсиш десятка. 20. Цяло никога не... За мен ден не съм взимал много дози, повече от 750 теста не съм взимал. Сега с новия треньор. Сега съм на 300. Как ги изчисляваш по 300? Разделям го. Ма на какъв си, на енантат или на бърз? На бавен съм. Най-вероятно после ще дигаме, но нали ти казвам, ние в момента сме само колкото да ревяме тия неща. Добре, Насима. Ти инвестираш много време и усилия, като се оттеглиш един ден. Мислиш ли, че ще излезеш от индустрията или ще продължиш да нещо да движиш в сферата? Както ти казах, аз съм завършил Симеоново и съм инженер в пожарната. И по принцип се чуда. Аз съм Кърнобатман пък. Борбата с лошия холестерол продължава. И по принцип може и да почна като държавен служител и просто да правя режими, състезатели да готвя. Това не го вярвам аз. Ама честно казвам, защото до сега не съм почнал, аз съм имал много възможности. Това ме влече, но като цяло това нещо с треньорството, мисля, че е и до време. Все още не съм мислил това нещо. Може път след време да имаш 5-6 състезатели на Олимпия като треньор. Еми аз затова искам да се надграждам, пък да видим. Беше много благоприятно. Цяло Петър Добрев ми даде една много хубава основа, която много неща съм научил. Отделно, както ти казвам, съм благодарен, че направих и сам една подготовка. Да видя къде правя грешки, къде не правя. Кое работи как още реагираш, повече за мен. Да. И сега другото ниво, нали, искам да видя навън какво правят. Защото на моя треньор има състезател на Олимпия, където нали, тренира с залата на Испина, там на Калдерон. Малко или много се обменят информация, обикаля по много състезания, има поглед на нещата. Оттам каквото открадна. Как мислиш, нали, че ще излезеш от индустрията по-скоро? Или как няма да излезеш по-скоро от индустрията? Цяло за сега не смятам защото да излезам. Защото господин инженер, някакси... Хубава държавна работа, сигурна, ама мен нещо... Цял живот съм съмъчил да изграда име. Тук в Пловдив, нали, съм разпознаваем. Имам с клиенти даже без реклама да правя, без нищо. Просто като са доволни и той най-добрата реклама от останалста. Това ти е леко. Ние правим разтоварващите. Значи аз се разтоварих вече. Аз се направих разтоварващата преди тебе. Е, вече лесните неща остана. С клиентите как се справиш? Колко души тренираш се? Персонално тук в залата 20-20 плюс. Ма ти си 10 часа в залата, бе, брат. Кога успя да го направиш това дете? Не ти говоря за един ден. В смисъл общо като бройка, те се редуват, нали? Някои идват 3 пъти, някои 4 пъти. И отделно, който за режими и тренировъчни програми, онлайн още, някой друг клиент. Какво стана? Хиптръст? Хиптръст и прасец. Прасеца колко движения правим? Едно. Сменеш ли ги? Две упражнения. А, две за прасец правиш? Да, 6 серии. Не ми сподели какво пиеш в тая бака? Аминоксилни, креатин, глутамин. Електролити? Да, и въглехидрати. Що не ги казваш тези неща, не знам. Що си мълчиш да. Така? Искаш сега да ставаме на кълбета да си кажеш. Господин инженер, колко правим тук? 10. Ама на тебе ще е късичко това. Трябва да бутнем назад. Ще го бутнем. Ако мога да вляза първо, ще тако, брат. Ще обърна токчетата. Това изобщо не е за мен, честно ти казвам. Аз къде мога да се дигна зад, за какво го правя това? Виж на прасеца ще включа, ама тук ще го пропусна. А, ама ти понатовари? Да, да. Какво няма събота, неделя или си ги въртиш, имаш... Четвъртък и неделя почивам. Тък му влязахме в график. Дай да ходим на прасеца. Едва ма нави. Че ние от първото натварихме задника доста. Тук две серии била. Какво няма супер серии, няма това, няма това. Разтягаш малко. Тук 15, колкото да разтегнеш да загреш. Ти си с много мека подметка. Аз направих 20 баш. Унесох се. Значи викаш, татко ще ставаш. Да, живи и здрави, всичко да наред. 23 декември ще видим. И този Коледа идва? Да. Коледа ли ще го кръсти? Митко, Митко. За Коледа страшен подарък. Супер. Ще го правиш ли културист? Спортист, да. Ама културист не знам. Що така, бе?
Що така бе една себе? Що така лошо? Колко бройки правим? 15 сина пак. Прасеца му трябва повече бройки. Тежко. Бе, нямаш ли го колкото и да правиш? И тежко да правиш, и леко да правиш, и много да правиш, пак не става. Дръпне ми когато го разтяга. Като го разтягаш, расте тогава. И още една тайна. Трябва да се тренира тази част. Както почнах да я тренирам, дръпна. Се подобри, така ли? Да. Ти как я тренираш? Ти освен тренирам, като пуснеш на седналото тук също столче. Влиза. Тук да, също влиза. Се опиташ да дигаш пръстите нагоре. Не, с ластик. Ти да видиш. Дигам пръстите. С ластика закачаш го някъде и дигаш пръстите. Е, значи за нещо вършат работа тези ластици. Значи на мен не е достатъчно голям пръстец, за да е пропусна тази серия. Последно, тук е и край. Дори за... Ето тая малка хитринка, която каза Наско, заслужаваше да изгледате цялото видео, за което ви благодарим. Палци нагоре или надолу, кой както прецени. Така е, дано да ви е харесал. Очаквайте още интересни състезатели в Пловдивската школа. Те вече много се размиха школите. Преди си имаше една Врачанска школа, Бургаска школа, Пловдивска школа, Софийска школа, а сега Хани Рамбот, Еспин, кой още всичките международни треньори? Какво направи човек? Защо пак така с тежкото? Насе, що така? Да го натоварим малко. Тук отначало първите малко разтягаш 3-4, после 3-4 задържаш горе и вече... Изпомпваш? Да. Насе, тук му приключва, че казвам ти. Чакай да разтегна, че... Ай, фалит. Аз фалирах на първата серия. 60 кг, а 80. Цяло сега разтягам. Ако искаш един позинг, мога да ти направя. Айде, айде за аудиторията. Трябва да има хляб и мръвка. 103 кг, още колко 7 нагоре. Ей, знаеш ли на кой ми прилича човек? Сега не знам. Той скоро ми писа, сега ще каже. В лицето е мускулатурата, айде да не каже Ники Николовче. Ама и на той Ники Николов ми приличаше, на другия старата школа. Ники, дет, с него сме състезавали. Така в усмивката, като стягаш, много ми заприлича на него. Супер, аз единствено, което мога да ти дам като съвет, примерно, е като почваш да качваш килограми, да не разшириш талията, защото ще загубиш баланс. Да, да. Еми, надяваме се. Супер, нас. Много ти благодаря. Благодаря за участието. Много приятно беше. Интересни неща сподели. Да. Благодаря. Живи, успех ти желая. Благодаря. И до нови срещи. До нови срещи. Ще държим връзка. Ще идваме пак до Пловдив, така че ще се опитаме и още да направим. Да. Да следим развитието, как се случват нещата и да споделиш как с, нали, вече с външните треньори, как до къде и какво си успял да откраднеш, да се възползваме и ние. Нали, от... Така е, обмяна на опит е най-важното. В смисъл това го правим за хоби, никой не ни дава нищо. Трябва да се развиваме. Тунация. Чао. Чао.